Ако слушаш, ако гледаш, ако чувстваш, ако вярваш, ако обичаш, ти си. Ти вървиш, имаш път, достигаш целта. Свободен, като водата и вятъра. Силен, като земята и огъня. Учиш, решаваш, мечтаеш, откриваш. Това е твоят живот. Усмихни се, повярвай, обичай, тръгни. Ако ти, ако аз, ако ние обичаме, вярваме, мечтаем, ние можем. В дома ни, в града ни, на нашата улица, в нашата България, за нашето бъдеще. В силна България.